Здравейте! В това видео ще ви покажа упражнения за горната част на тялото, като упражненията са кратки, бързи, но много ефективни. Започваме като опъваме ръцете си настрани и правим кръгчета напред. Така правим 20. Десет, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега завъртаме в противоположната страна. 5, 4, 3, 2, 1. Сега събираме плешките под ъгъл от 90 градуса. Събираме ги отпред и отново опъваме назад. Като целта плешките на гърба да се допират една до друга. Така отново правим 20. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега променяме, като продължаваме да работим за горната част и плешките. Опъваме напред ръцете и дърпаме отново назад. Отново 20. Повторение. Постепенно ще почнете да се изморявате, но това е целта на упражненията. Тоест, ние искаме да постигнем максимално натоварване в рамките на този много кратък клип, което следователно ще ви помогне да стегнете и оформите горната си част. 4, 3, 2, 1. Поставяме ръцете отпред, много в 90 градуса и започваме да вдигаме нагоре. Това е много хубаво упражнение за тази част на ръцете ви. Както и за рамената също. Имаме още 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Така, последното упражнение, което ще ви покажа в тази серия, отново опъваме ръцете, като се стараем да не падат по тази височина и започваме да путаме назад. Отново имаме 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И последно задържаме ръцете, като сега вече би следвало да усещате нещо, иначе не ги правите. Още съвсем маничко и после обещавам, че ще ги пуснем. 5, 4, 3, 2, 1 и разтърсете ръцете. Това беше тренировката.